аз съм Гопето и днес имаме на Free Fire. Тук до мен е Иван. Не знам дали иска да гледа. Само че изчакайте за... Продължаваме. Спрех за малко да сложим камерата. До насада не е забило. Да играем ли с хора или без? Да. С кой човек ще игра? С Ду или... Двама или четири? Играм. Четири. Както казах по-рано, тази игра е Free Fire. Free Fire. О, да. Той не знае къде го използвам. Нема пацан. Почваме. Дай накрая. Една година по-късно. Какво само ме снимаш? За кейф да се има. Клей си гората ме, клей ме. Извинете, ако малко се закривам лицето. Ех, не мога без да бъгва. Или лаги. А я накрая до вечера време ще почнем да снимам от комп. Както казах, че ще се опитам да снимам от компютъра, леко не стана, ама нищо. Пар се про. Няма отказване. 8, 7, 6, 4. Кричо тук да ми пречи. А, скачай. Йей. Да знаете, че този клип няма да е много дълъг. 7 минути. 10. А, не повече мога. Една-две игри. Натискай. Не натискай. Eject. Аре, готова ти я скочи. Аре, ти иди при... Я съм по-бръз от теха, майчо не скочи преди мене. Иди при хангара. Те тук на тях. Хангара! За бога, къл опедеш да сбъркаш. Много ми е зор. Провахме, играме двамата. Не става. Тъпа игра. Аз зареждам сега таблета и по-ще пробваме с Гошко да играме заедно. Това като... Кой знае как да играме заедно, да пише долу в коментарите. Ако изобщо някой я играе. Да. Или ако изобщо някой ме гледа, кой знае. Това е пълна мистерия. Аз взимай... Ама ли, взимай колата, бърже! Бата, едвай! И газ, сгазих. Мали, има един зади тебе, сгазих. Знам, той е мой. Аре. Тапанар, умен прост. Прост ли си или си тъп? Качвай са! Газ! Ти двама да загиб... Един! Мали... Убих един! Първи кил. Йей! One shot! В коментарите пишете кой знае как да играе тази игра. И не кажете как да играем двама. Или ако сте ме видяли, Гошка, се казвам. Това ме кръсти така. Да. А, разстига, бе. Скачам, не ме интересува. Аз съм се кръстил Ива. Сто трябва женско име. Не е задължен. Не мой Иван. А пък Гошко нещо му стана. А, помпа я. И отно стана на жена Гошка. Качвай се. Тръгваме. Селце. Бле и при хангара. Кажете, ако искате малко по-сериозно. Надо ще стане майд. Чека да е. Скачай, ти, бате. Много ти сбагясва, да ти кажа. Абе, чао да бъгясва. Най-толкова. Какво направи, бе? Емка. А, тук ги се. Беса. Взима раница. Аптечка? Да, я па раница. Аптечка. Те това раница. Каска, Лео, две. О, майко, се ги бъркам. Другите са на 50 хиляди километра от нас. Това се прави. Ого, патрони. Ето и полезно за мен. Бате, тръгваме. Чакай, е от тази къща. Иди, е от тази другата.
Чека, че тук иде някакъв. Къде не сме виждали 50 години. Аз се отиваме при приятеля ни. Да го... Кой ще скача по мен? Ти, айде. Отиваме при това, къде е на 400 метра. Да, Да, он къде? умре. Къде е на 400 метра? Он умре. Е, там горе. Ей, че камера. Спирам пак за малко. Направи камера. Добре, айде. Пак сме тук. Ах, мама ти стара. Лепцувай. Ама къде? Къде оти ония? Е, шмат, кой ти ли пукна? Аре сти. Беги, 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 беги. Таша гръмна, Таша гръмна, я ти кам. Беги, къща е. Бега, мама, му оцелим. Всичко ма дразни. Иване! Ще умрем. Кой ме стреляше? Да му разстрелям тиквата. Еми 21 човека сме и аз хилвам, защото ми щупи главата. Всичките пукнаха! Браво! Честито! Не му ли смалиш камерата? Смалия. Браво го ще! Най-накрая! Бог, чу молитвите ми! Не смеем да издавам, я тук ще съм мишка. Аре, излазай, какво си? Е, ще си зъл! Да умреш поне малко. Кола! Която не е моята! Но твоите... Педарас! Мама ти стара, мри, гове! Говедо! А, друг педарас! Газим та! Ню! Скачай! Мама ти... Не багата! А оставаме 9 човека. Извинявайте за глупостта, която казах. След малко я ще се включа да играя, ама ще пробваме пак с Гошо. Аре, втората битка. И моля ви, най-важното, абонирайте се. Ако някой ме гледа, пак повтарям. То път, че сме двама. Ще Що? Гледат. Защо двама? Що ще бъдете 100 пъти похабни? Що се пръскаме навсекъде? И сега всеки от Боша по двама. Що сте като овци остана? Не беше и овчар. Овци остана? Магари за овци. Смали камерата. Смалих я! Още малко. Я няма да се видим. Де? Де не се видиш, аз какво да правя? Гле, как закрия цялата камера в това. Ама какво я дога, къде играм? Овчарски пръст. Не, знаеш ами аз разкарай, бе! Цялата такова! А, той, добре! То помана камерата. То нещо не е добре. Ти се вноси. И знаете, ако клипа прекъсне, просто има малки проблеми. То бъдне. Що, с мен ли трябва да се такова правиш? Удари му тук на късната. Удари му на това. Иване! Удари му на това един ток. Един токат. Откачал. Откачал. Откачалка! А, откачалник! Спри! Ох, пребиха. Айде, джек. Пребиха, ма! От се пребили, ти още не си почнава игра, па се те пребили. Не ти ме пребиеш. Бучин. Не казвай, къде живеем. Също я май съм казал вече. Той живее в Бучино, си има една ферма. Пълно с крави. Малко. Той е кървар на селото. Гадина. Ай, натискай, чек, добе. Айде! Да, а... Не знам какво. При хънгара. Знаеш къде се спълнала къщата? Май. Не. Бегай до у хънгара. Хънгара! Искам да те дразна. Гледам па някой друг да иде тук. Що пък не? Що пък не, Гоша? Ти си много тъпичек. Сега ако умрем... Дано да, да погинеш. А, растей на вълна, па сега човека скочи от тук.
Zelen je drugi. A, to važi, sve je Ali... među biti. Piš tako. Biti nam oceliš i babasi po doni jašti po žel. Na li už besu bili? E, izvinete. Kačovnik. Aj, mama ti sad. Uje, da ko piš ti žvrni, ko ti ima? To kad im počeva me strelja, ne čuli? E, kad... Ko te je počnalo da ti strelja kato ne znam što si? E, čuš. Ne. Ono je zida červena točka kod ti. I ti mogu viš. Ma ne, bravo. Ej, gde si ba? Ima kulica. Znam. Kada što te zgazio? Pa be, tam be, kako se diš tu kako? Čekaj ma be! Čaša bija! Čekaj ma, ja sam od vas, od tebe. Aš, sam ima neko. Prostam ti žiletka ta! Prostam ti žiletka ta! Ma, a, mali izlazi tu! I dvojče, sam izgazi. Žiletka, žiletka, žiletka. A, mali, izibaj zičko! Jas, žiletka! Ne, kalašnika se mi vrni! Искам с калашника. Аптечка. О, патрони за снайпер. Ти е патрони ми трябва. А, фенер ще си ми и патронки. Проблема ми е, че и двете са... Ама ли? Не, някой има. Нали те? Ево, другата става. А, какво има тук? Взимай всичко. Това не е за пистолет. Абе, това какво беше? Пушка ли? Патрони за пистолет бе. Патронни аптечка. Я съм на сокров май. Главата мръсна! Копеле! Копеле, гадно! Ама ли то те ба? Да, ме, я не го е ба. Батка! Едно копеле. Добър път е зрела. А, това една от моя. Къма сгази през оградата. Махле. Стената, къма сгази. Я, кога ти щупи главата. Намерим? Не. Приятели, това беше за клипа.